Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Първо ниво, с което започваме, се казва Pogo Fight Blue. И това дете направо ме разби. Какво начало само? Точно на най-неподходящото място ме оцели. Този пич е без оръжие. Аз обаче го убих с своя могъщ задник. Сега обаче лицето му залепна. Добре. Махна се. He's fat. Да, виждам. О, мале, каква глава само му набих. Оу. Дядо Коледа си е взел брадличка. Мале, какво става, бе? Как го обезглавих? О-оу. Онзи го премахнах от тялото си, обаче този морж надали ще успея. Дядо Коледа! Моля ти се! Остави ме! Край! Той ме взе до живот със себе си. Ето че този път успях да пристигна без нищо да ме докосне. И... убих последният. Сега е време за... Айдете! Опа! Финиш лайн! Време е за бягство от затвора. Бил съм тук за повече от 6 години. И сега е време да си измъкна. Да започваме. Оле-ле, някаква аларма се... Оу! Активира и господин полицай се опита да ме убие. Сега обаче аз ще убия него. Ау! Как му разплюха главата. Ами добре, засилвам се. Така убих и този полицай. Мога ли да го използвам като защита срещу този пред мен? Защото той е с пистолет. О! Добре, че патроните са гумени. Ай! Сега знаете ли как се прецаках обаче? Добре. Този път не го добутах до тук и сега мога да мина. Опала. Добре. Какъв си ти, бе? Кахинг! Е, не! Да му се не види. Свърши до тук, понеже това е демо. Добре дошли при Jetboy. Така, да видим до къде ще стигнем. Охо, имаме и препятствия. Това до сега не съм го имал. Така, така. О, о! И какво стана? О, спечели! Get in the box. Колко много ги обичам тези нива. Айде бе! Така. Оп. Сега засилваме се. И влязох. Изправи се, изправи се, изправи се. Ще бъде изстрелено някъде. Към финиша. Добре, сега се слайдваме към него. И GG. Време е за rope swing. От колко време не съм го правил това, не знам. Но сега ще си припомня как се прави. Така. Оле-ле, това тук е за професионалист. Ама аз съм такъв, така че ще го направим. Не! Правя последен опит. Не знаете колко много пъти се опитах да го направя, но все не се получава. Сега дори останах без крак. Дали така няма да ми бъде по-лесно, мале? Ами, не. Измъкни се от лабораторията. Ето, че този асансьор се е повредил. И сега сме на първият етаж. Боже мой, какво стана? Нека отворим тук. Минаваме насам. Оръжията са изключени. Окей. Активирай го. Не, защо? Как? Мале. Няма що. Добре, това мога ли да го активирам? Access denied. Защо? Уап, какво? Какво се стана? Мале, паднах във вентилацията, да му се не види. За да се измъкна, трябва да активирам този вентилатор. Това ми светна в... зелено! Добре, горе-долу схванах какво трябва да правя и как се активират нещата. Само че, мога ли да си удържа и този крак, за да ми бъде малко по-лесно, а не така да го мъкна. Закачен на това черво. А, добре, падна. Супер. Сега съм като някое зомби, но няма значение. Нека видим как да активираме този вентилатор.
Ето тук има някакъв свич. Това тук ли е? Да. Оле-ле! А... What? Нивото ме изяде! Ето, че сега съм наистина едно зомби. Добре, този път стигнах цял. Надявам се да не умра по някакъв тъп начин. Отваряме това. Това сега ще ме изстреля. Мале, трябва много да си пази главата. Много лошо ме изстрелват. Ай! Интересно как оживях. Отново загубих крак. Тук някъде трябва да бъде изходът. Това сега ме изстрелва през терасата и GG! Супер байк! Стънт! Да видим какво представлява това ниво! Газодупка, моторче! Айде, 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 още мъничко, добре, направих го! Сега какво следва? Хай джъмп! Оооо! Това беше наистина висок скок! Така! Мале, как се забих само? Нещо кръкът ми е твърде надолу. А, какво стана? Нещо си счупих. Изпадна ми обувката. Де ми да му се не види. Сега какво имаме? Сейф хобо. От какво да го спасим? Оле-ле, ето от какво. Добре. Сега ще се постарая повече, за да го спася. То по-важно е аз да оцеля. Добре, оцелях. О, не! Все още съм жив. Тялото ми се държи. Не, точно пред финиша умрях. Добре дошли на минното поле. Това е едно паркур предизвикателство, където ако падна долу, мале, аз го минах почти с един скок. Да му се не види колко съм добър само, няма що. Трябва да взема тази стотинчица, но трябва и да внимавам, понеже пред мен има шипове. Ах, да му се не види. Добре, направи го! Yes! А сега ще направим един малко по-лесен ропсвинг, понеже предният беше наистина доста труден. Така... Това ми прилича на зловеща клоунска усмивка, която се върти. Мале, мале, колко зловеща само. Така, качвам се тук. Сега се плъзгам. Оле-ле! Къде ли ще ми изстреля това? Ека видим. И бум! Ай, не успях да се хвана. Сега трябва да действам малко по-бързо, ако искам да оцелея. Така, добре, хванах се. Оп-оп-оп-оп-оп! Не-не-не-не-не-не-не! Това ниво се оказа по-трудно, отколкото си мислех. Добре, направих го. Трябва да се хвана за долното въженце. Але... Хоп! Само не знам защо са направени тези да се въртят толкова бавно. Можеше малко по-бързичко. И финишлайн! Мале, направо се разчлених. Тук ще приключвам с този епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!